Трябва тотално да преосмислим как задаваме тона за една успешна учебна година. В България културата е да започваме с тестове и от първия ден да подхващаме учениците да учат здраво, което е тотално неефективно. Първите 3 седмици от учебната година трябва да се случват най-вече 3 неща. Първо, създаване на положителна атмосфера в класната стая, изграждане на връзки с учениците и насърчаване на такива помежду им. На второ място трябва да изградим ежедневни рутини, които да помагат на учениците да са здраво стъпили на земята и да ги упражняваме, докато те реално не се превърнат във втора природа за учениците. Накрая, но може би най-важното е да зададем ясни очаквания за учениците. За всичко. За поведение, за начин на мислене, за комуникация, за взаимоотношения, за работна етика. Учениците процъфтяват тогава, когато знаят какво се очаква от тях. Когато те не знаят, сами определят очакванията си. Ако училищата и учителите дадат приоритет на тези 3 стъпки, то първите няколко седмици ще отекват през цялата година.